единственият глас, който омагьосва милиони, символ на класа и стил, но и човек, свързан с една от най-опасните и влиятелни мрежи в Америка – мафията. Какво се случва, когато икона на музиката и светлините на сцената влезе в мрачния свят на престъпността? Зад бляскавите концерти и изисканите костюми се крие една заплетена история, пълна с тайни връзки с мафиотски босове, тайни събирания и рисковани сделки в задните стаи на Лас Вегас. В това видео ще разгледаме какъв е бил животът на Синатра отвъд сцената. Как мафиотите не само му осигуряват защита и влияние, но и отварят вратите към свят, където законът е само препоръка. Ще ви разкажем за слуховете за неговите участия в мафиотски схеми, мрежите за разпространение на наркотици и дори връзките му с американския елит. Това е история за скандали, влияние и опасности, които вървят ръка